Vid campeonato en Instagram es Brawl Stars Spike. La nueva skin. No sé qué. Ocho acá. Y da. El rank Krieger está en otro. De Virm. Толя, не знам дали да закачам. Си взема два букса. Сега отиваме към Леона. Да го убиеме, ако можем. Още е жив. Така. Първен е кил. Та игра. Оу! Молитва. Играем още едно. Кроу. Отляво на нас. Ще направя, че... Ще са тимна с него, ама... Такова той... Ей, стреля, ма! Направо ще го прибием. Тук сме малко притиснати, ама... Сега кома... О, супер! Бихме да не... Оп, да, на майка... Е, не мога сега... Спамим бързо. Кому е да го цепим? Ще подпашим с един от, ама... Не искам още да си хабалата. Като мога и без лут да го убия. Там за схилна ме малко. О, убиваме и този спайк. Взимаме пауърапи. А-а-а. 8, тарата е за 6. Тарата е приклещена. Ай, как ме удря. Така. Супер. И така, продължаваме. С играта. Станахме на първо място. Има Тара до нас. Не знам защо се занимавам. Тя е 8, той е 8. Пауър. Бу. Който ако може да се разкара, ще е супер. Не. Ще ми вземе и кутията даже. Оли, ще ме убия. Yes. Супер. Убихме Була. Взимаме и кутията. Накосан беше. Сега с тази тара трябва да се занимавам. О, Бу тук има. Ще го стреляме. А така да. What? А, ето го.
Това е прямо тук. Тук някъде трябва да е була. Е тук ще... Притисна се тъй. Мога да му пусна супер, но да, ще мога пусна направо даже. Айде. И тарата. Колко демидж прави? 4000 демидж. Не знам колко игри ще направим този епизод, ама... О, пепер, не. Ой, не, не, оле, не сто. Мале, тук ако бях умрял. Трябва така да изкарате хитовете и след това да и влезнете. Ама, аз не ми се получи. Един хит изкарваме. И има оцели без да гледа. Супер. Усещаме лошо нещо. Трябва да се разкарам от тук. Само, че тук няма никой. Дано. Добре. Тук е един код, който... Оп, там ще влезе в боя. Ще става хубав бой. На 10 е той. Да, да, да. И няма да го цепна с едночко. Е, значи колкото е постана. То не да може да го убиваме. Плюс 3 купи. Може би епизодът ще е 16 минути там някъде. 15-16 минути. Да не го правим в началото много дълги. Може да не ви хареса. Охо. Това Мортис нещо много зле. Така бяга тук. Не. Така, Мортис го видях някъде тук. Ето го. Ще бягам. Кроу долу. Спер, ако му е да убия и кроу, ще е много. Ето го кроу. Мислих, че е долу. Ама ето, че той е тук. Мърти се опитва да бяга на някъде, ама. Ще бяга тъй. Оу, ще ли? Спер, добре. Смога да убия. И отиде бе. О, джин. Много мара за джин. Ама, ето че убихме, yes. Аз спайка е много малко хелт. Тя точи на 3 хита сами, ама... Добре, че беше супер, ами да убиваме. Проверяваме тук, харесате. Добре, има никой. В центъра не знам, сигурно има някой, 100%. А кръва. Виждате направо. Спайк много точи. Айде. Охо. Това и сега ще го удари. Колко пъти дарил? Два пъти вече дарил ме убива така по този тъп начин. Четири купи. То епизод ще играем само с Спайк. Може да има други епизоди, които да правим нещо друго. Може да играем някоя събота или неделя Роборъмбъл.
Или каквото излезе там. Това джес се върти нещо. Но не искам още да я виждам, защото виж колко точи. Тя е 8 пауър беше май. Така ще изкараме няколко хита. Сега ще ударим. Не, не може. Отблизо ще убиваме така. Ама отдалеч тя е единство. Дай тя само да оцеля. А? Трябва да я натиснем малко. Оф, поко идва. Така. Много бролери станаха тук. Още един спайк, който трябва да разкарам да ходи нагоре. Наляво, т.е. И това тъпо поко. Ох, това поко точи... Ох, точи това поко, 600 ли точи? Ох, притиснат съм. Да бягам трябва. Да. Три бролера. Притискат от всички страни. Няма как да стане. Може това да е последна игра. Ще покажа кои бролери имам. Колко купи са. И така. Тук спайк с новия старт пауър. Само че ние ще му вземем бокса. Само да не ни убие. Моля на един хит, айде. Трябва да замине. Супер. Сега ако някой пак Дарио ми скочи. Някой кампер е тук, да няма. Биви с старт пауър. Ми се върти, ама. Няма се тимне. Или... Леон с 0, то... Сега ако му би просто... Айде бе! Добре. Биби. Виждам пам долу, ама... Едно да не изповечи пауърата. Оле! Май сме до тука. Ох, добре, хилнах се. Тук как мога да умра? Шанса ми беше много голям. Оп, супер! Тук бързи. О, не, карал. И тук май ще умрем. И така е като те скат са по-слаби и по-слаби пауъри. Те стимват срещу по-слаби, но разбира се, дума да го анимират. Да ви покажа бролерите. Шели 558 купи, 20 стар пауъра. Ми се панаха от един мегабокс. Пак скоро ще му взимам старт пауъра. Вече ми пращат само. Не знам, пишете долу в коментарите, ако знаете дали първо се пада той е задължително, после той е или може и е рандом. Защото на шелито ми се паднаха първо това, после е втория. И затова
Leon 520 копий. Джеси 508. Фраг ми е 508. Крал 500. И трябва скоро време да вдигам и брок. Не знам. Ако стане близо до 500, може да снимам клип как вдигам 500. Еми, Бул на 380, Рико на 370, 315 код. Това са ми 15 ранки, тук са вече слабите, които не ги играят. Морти, Стара, Дарил, Пени, Поко, Роса, Нита, Бо и Тик. Това съм и като цяло, 25 героя, 27. Биби Джин нямам. Ами да. Айде, това ще е за този епизод. Айде, чао!